Здравейте, YouTube, аз съм Наро и днес играем Hide and Seek. Да, отдавна не съм правил клип на Hide and Seek, камо ли пък не съм играл отдавна на Hide and Seek. Но да. Днеска ще видим какво ще стане. Защото наистина не съм играл доста време. Защото напоследък нямам време и между другото да, ако нямам много клипове, макар че... за сега се качвам редовно, но ако скоро така, нямам много клипове и хем подобни, да знаете, че малко просто, че не разполагам с време в момента. И сега съм сложил някакви шейдери, не знам. Не знам какви други да сложат, но макет е те, защото, например, като стоиш вътре в някаква сграда, някаква те и става бяло и като излезеш, така си заслепен и после се оправя всичко. Да. Затова съм ги сложил, но да кажа едно нещо. Ако знаете някакви хубави шейдери, добри, хубави, каквито ще да са, споделете ги долу в коментарите и ще ги видя и мога да игра с този, който, тези шейдери, които най-ми харесват. Да снимам клипа, защото аз от шейдери много не разбирам кои са хубави, кои не са хубави и така нататък. Е, сега на кой мап ще играем, на хотелчето? Уф, на хотела, какво да се пусна? Така се пусна. На хотела не съм много добър. Но е тук може да се скрия така като съм тъмно блокче и да се скрия е тук. Макар че пак не гарантирам нищо, защото просто на този мап не съм много добър. Да, и тук сега става пълна тъмница, нищо не се скива. Е там гледайте как светя слънцето. Така че ако имате предложения за някакви шейдери, споделете ги. Няма да откажа някои хубави. На тоя мал въобще не съм добър. О, шит. Май се разкрих, не съм. Но по-нататък, когато се освободя, имам повече време, ще ви почна пак да играя редовно и да стана още по-добър. Защото наистина сега сигурно за последната една седмица съм играл два пъти и то много малко. И сега трети път за да снимам клип, защото не съм качвал много време клип и между другото трябва да почне на... Значи първо, само две неща искам да ми напишете в коментарите. С какви шейдери искате да снимам? Тези, които са най-добри, най-ми харесват, ще снимам с тях. И второто... Второто какво беше? Как се забрах мисълта сега? Второто беше на какви мини-геймс да снимам. В смисъл на кои други мини-геймс да почна поредица. Защото за сега снимам само на Hide and Seek. Защото на мен то ми най-харесва. Но кажете кое искате да гледате също. Така, ще снимам и на него. Да почне на второ и така нататък, по-нататък ще станат 3, 4, 5, 20 и на всичките. Оу, някакви звуци се чуват. За сега не са ме намерили тук. И да, очаквайте някои клипове, геймплейове, рандом геймплейове, превъртания на други игри, защото вече... трябва да почне с други игри, а не само с Майнкрафта. В YouTube говорим. Значи преди това съм се снимал, разбира се. На други игри. Ох, минават покрай мен. Вижте колко е така лъча светлина, как се отразява така в мене. О, yes. Много ме кефят тези. Е, някой човекът застане и ми пречи. За сега, те, които съм си изтеграл, те най-ми харесват, как се казват... Ей, сега 2.10, RC7, Ultra. Продължаваме с Hide and Seek.
Занявам се за прекъсване до гледаше, не направих, еме, преди да трябваше да... просто умрях. За кой мап фотнах аз, че не помня? Искам на Space. Тук нещо реклами си правят хората, ми се струва. Ало, бъдна тя. Кода време. Те облаци само се мърдат, сенките се мърдат, живота ми се мърда. И аз не знам. Вече какво става? Кой мач ще играем в хотелчето? Не искам на хотела да играем. Там много завзлап, много деля. На хотела не знам къде да се крия. Да, то мап хотела толкова съм го играл и все още не съм си намерил някакво място, където никой друг не го знае. И да, играеме на хотела и ме пусна Redstone лампа. Супер неочаквано. Дори забравих да си избера блокче. Да, между другото на шейдерите водата е някаква бяла. А тъпто, което е, че е бъгната. Ако нямаш Optifine, е бъгната, има някакви черти и така се виждат. То пишеш там, нали, че трябва да си сложа Optifine, за да нямам такива бъгнати черти по водата и хем подобно ми глупости, ама аз казвам са Optifine няма да сложим. И да, и така и така не сложих. Не знам къде трябва да се скрия. Остава тук, бе, той слънце направо, ма направена, нищо ма направи слънце. Тук кой се крия? Мама ти ще. Ти ли се криш? О, ес. Не, ще се скриеме. Кой е чупа тук, бе? Ще се скриеме. Аз по тук не му влязам. Айде тога, у края. Да видиме. Дали че ме наверят тега е разбираш ли? А вече, що ни светва блокчета тук, бе? От шейдерите, от мейдерите, нещо ни ми светва блокчето, бе, мама мула. Бип. Дали ма чуете? Ама, говоря тихичко. Бе, и моят микрофон, да не ли знае, не разбира, не бъде получение. Хаде сик. Ко става сега? Кой мре тука? Я да се видя. Бати сенките и батю укайо. Опасна работа, тези шейдери. Направо очите ми изсъхнаха. Сикарите за сега върят на добре. Доста бързо се размножават и имам чувството, че са... То само някой ако мине покрай мене. Само ако мине покрай мене, веднага ще ме види и ще ме убие. И ще ми стане доста тежко. Абориген. 12 сикъра остават. Ще чакам да стана 2 минути, тогава ще кажа, че остават 2 минути. Деян. Точно така. Някой върта над мен. И остават точно...
Точно... 2 минути. Е. Добре. Добре. Положението за сега. Така, той съм сега го гледа. Ей, да пау! Но блещ. Все едно сме у реалния живот. 17 сикара. Какво правят те, бе, човек? Не могат ли да се крият? Аз където не мога да се крия? Абе, към 40 секунда или 30 някак ще дойде при мен и ще ме убие. Аз така си мисля. Кой ми спане в скайпа? Ей, я! 60-та секунда, значи към 400 или 300 може би ще минат покрай мене. Даже може и по-рано, аз така като гледам, някой се е засрил вече, ето го му там името. Или той на друго ниво се разложда. Има 19 сикара! Абе! Какво правят те, бе? Само 3 човека се крием, бе. Не. Его, някой идва. Някой идва. При мен ли идва? Ей, готова маврата. Печката. Ей, го е. Мама, зеда, ножи, беда, беда. Ей. Ева тук бе, маврут! Аха, че да бе! Победих, чек! Невероятна победа! Просто не съм очаквал такава победа, такова нещо. На мапа хотел да победя и да съм от последните трима, които сме оцеляли. Това просто никога не съм го очаквал на този мап да стане. Значи на други мапове да съм остал последен, глупости да разбирам. Ама на тоя мап... беше доста яко. Вече мога да се призная за добър на мапа... Хотел. Искам да влезем тук в тренинг, да почнем да блести от всяка и да излезем да ни заслепи слънцето, да не виждаме нищо и да ни реч, които не му тъга шейдерите. То скопре така, ако ти пише, какво се ти дъса, бе? Ще ма купера тук, ще запиша отзад инициалите, миницалите, ето да е армения, армениец. Абе, ще изнявам сянките, бе, младеж. Ще набравя на нищо. Ще раздоря. Да. Разбираш ли? Ихмах. Ихмах. Денскин. Абе, пак забрай да си здравокче, бе. Абе, пак забрай, бе. Абе, пак ми забрай, бе. Се забравям, бе, да му се не види работа, да му се не види положение, да му се не види... Ако забравям и днешното поголение... Ако става, бе, къде свети, бе? Аз съм в космоса, а то тук ми свети, чуйте. Значи, Не, без коментар, осъм. Е, гледай го, къде свети там, бе? Какво свети, бе? Тук се качва на ети. Абе, младеж... Защо се качваш на яйцето ти? Не мога да те разбера аз. Са блокчи ли сам? Не сам ли блокчи? Какво стане? Значи не мога да га разбира. Не мога да ебе. Ебам се. Рън парти.
става тук? Сега как е положението? За сега положението горе долу. Троу-оу-оу-оу-оу. Не, не, не мога, не мога, не, не мога, не мога, нет. Понимаеш? Не. Аз ви казвам просто... Не знам. Всеки меч. Канок бек е едно. Гей, е бе, къде свети той бе? Какво става? Я гледай, дей. Раз свет. Ало? Опасни лампиони тук. А, ей го бе. Шишо бах, шишо. Къде обигаля нам? То пак сега качил горе на гъбата, няма му да го хванат. Оле! Ай, че ми следят кебабчета, бе. По-бързо да свършвам с този ключи. Кебабчета и гледай го, този пак манаве той гъде да изгледа. Ще бъде да сверим така. О, аре, ламе да гледа. Бягат ме. Аре, че ми следят кебабчета. Оня ден фанах една промоция от Калфан да... Че, тук ще го резим тук. Фанах една промоция от един супермаркет. Си взех 12 тарелки кебабчета. Направо отиваме сега да ги слагам на скарата и да ги ям всичките. Защото се изморих сред този клип, просто тези шейдери. Ето талибани е тук. Кубичко, я съм муха. Направо ме измориха. Тези шейдери, да, да знам. Нали, както се разбрахме в началото на капа, там ще ми предложите. И който ми предложи най-хубавите шейдъри ще ги сложат. Ха! Как получи нищо се пасне. Не все пак има поредица, където може да печелите игри, когато е Giveaways Weekly. И да, може да се записвате. И да се кефте. Където скоро трябва да направя клип, където ме подсети. Значи... Ооо... 90 секунди и още и... Ходя да си правя кебабчета... Да ми бъбчета... Да ни бъмкам и бъмкам. Нищо мукнах, ес не знам. Ето, латка, хайде, рич... Е, там между другото на печка мисля, че е човек, защото по принцип би трябвало там да е празно. Ера бе, аре, събим ме. Много не си мощен. Остават 60 секунди. За 60 секунди ще... Не знам какво ще стане. Тук свириме като качалки и те се побъркват, не знаят откъде идва звука, се чуят къде са блокчетата. Гледай го! Подгодиха другото човеченце, аз ще отида шикнае, това няма да успея дори да стигна да го хитна. Еми, благодаря, че гледахте клипа, до чуване, надявам се да ви е харесало, коментирайте, лайквайте, абонирайте се за мен, чао!